Здравейте хора, днес ще правим пак видео за FIFA. То път направо банк на матча. Миналото видео правихме само някакви скучни тренировки, сега вече сме тренирани и готови. Добре, вижте сега. Както си мислех. Какъв корнер! За това вече беше корнер. Мисля. Много мисля, майче. Много мисля, нищо не мисля. Това беше вече преценено. 52-та минута на клипа. Вече ги вора па с 8-та минута или секунда. Ще му викам вече минути. Който го е вкарал, браво на него. Сега! Пак ще го направим. Малко ще я вдигнем. Даже я буксува гадно. Да бях сега насочила, не видно да ви. Който играе лига да ми каже. Моля ви. Ето смя. И за малко да излезе. Ако някой иска да знае, да, не само, че съм геймър, но и влогър. Това, че нямам никакви абонати, нищо това не значи. Мен не ме интересува. Всъщност, интересуват ме абонатите, но гадно ми е, че никой не ми следва, но нищо. Фал. Се някак да я вкарам от казато и... Трябваше да избия просто хора. Видяхте каква ситуация бе. Те тук ще ме бият. През краката майче ми мина. Тук къде се засилила. Значи до края ще я бия по куцата. То ма свърши по време. Ще няма да върва. Базикам се. Няма е. Няма някаква да знам зле. Бе, какъв то са вратар, бе. Дай да видим. Вижте, без да си я спирам. Майко, този беше виновен защитника, ли? Да, наистина защитника беше виновен. Той ми спря с шута и после да наявих. Но трябва да има защитник. Всеки мой човек. Разбираш, всеки отбор си пази всеки отбор. Той го забравих. Нищо 2 на 1. Да, няма как да изравна даже. И невъзможно. Всъщност е възможно. Някак да ме бият. ОМГ. Ще децентрирам. Но благодаря и пак цяста. Давай, ти му е бив направо да беше бил, бе. Бо.
Аре, бе, тече времето, глупак. Бенк! Направо как я извиси. Не, бе, аре, бе, тръгни, бе, бабго. Слон клелам. Не, бе. Те сметките не ми излизат тук вече. Сега вече. Това беше добра така. На Sociedad, Реал Sociedad. За това ги харесвам всъщност и тях. Не мога да повярвам, че пред вратаря на празен ъгъл и... Видяхте ли го това? Това ми всъщност много ме изкипи. Само как му е хвърля. Маляки се стои много зле. Бум шакала. 5000. С тия бронз трофеи направо ще се побъркам, хора. Още един път дойде. Нека друга формация. 4-4-2. Странна формация, майкаре. Готов съм за фифичка. Днес ще правим 2 мача, защото виждам по-дълго, че не стигна времето и... Може дълго време да ни правя клипи за това. Летящ понш. Извинете за това. Вие видяхте ли? Първия ми го летящ понш, маняк. Това просто не бях го виждал до сега. Летящ понш и ти видяхте, паднах. И го вкарах. Кой път пише пак, бе? Кора познава, чакайте малко. Бак някой мачати. Чакайте, чете тук. Съжалявам, хора. Шит, май. Чакайте сега. Просто нямам да ми... Така направо само ми пишат по месенджер. Но просто още не съм върху себе си. Даже не съм и на себе си. Их ти, гати, по-съм отдадил, е. За малко. Какво правите, изроди? Каква снатка целеше да ми направи тос. Чудесно. Подай нормален база, ейш. Ще разкърта. Направо нямам думи, не съм върху себе си. Всяко стигне 2 гола просто. Така, моето момче. Вие видяхте ли сега какъв гол ще му навърта на този вратар? Стига, какво гърда ще удара? Добре, вече. Просто нямам думи. Как така ще го направя, бе? И ти... Съжалявам за многото пази, хора, ама... То просто няма да се спрат. Пишат ми по месенджер. Клипа нещо му става, чай да тръгне това пак. Тъпа ми сеше по време, тайга си нищо. Нека да го изтрят при нищо. Просто вие видяхте, хора, чатът ма, всичко. Сега спра клипа ще напиша на всички, че правя клипове и да не ме занимават с глупости. Всъщност, ако е нещо важно, може, ама. Сега, какво да кажа, маняк? Яден пиц. Не, ти тъп ли си, исках да биеш.
И тая игра много маневи. Ще направя още 2-3 клипа и готово. Но не и спирам вече. Ще направим някоя друга. Защото виждате. Какво стана, бе? И типа, и ти, аз не съм просто върху себе си. Аре, бе, их и сеш. Сега тя подарък. То Python вече нищо няма смисъл. Да, бе, фак. Добре, бе. Ай сега мой да ми обясниш. То па не са трай нещо. Тук имаше малко по-макера и седят. И аз ме подарах на него, ля. Бе, дали ще вкарат и ще има продължение Михес. Сега виж как ще я би. Как ми се средоточи. Бе, да ме би там. Добре, край вече атакувам си с цялата си мощ. Сега се бях отпуснал. Добре. Сега. Но се излява. Нямам да и ще подавам по въздух. Сега. Да е просто. То някак смисъл да вкараш. И още един път, ако то ми изби някакъв. Ще завърша едно на едно. Стига е го. Гаси нищо. Едно на едно. То не са трай нещо. Как едно на едно ще завършиш? И мишка. Поне пак печеля пари. Атлетико Мадрид, другия клип ще е с Атлетико. Виждам.